Добро утро на всички! Пристигна една поръчка от Шейн и сега искам да ви я покажа. Ще започна с ето тези сладко-лилави блузки с грижовните мечета. В момента Никола е на точно тази тематика. Та идеята ми за тези две блузки, сега ще ви покажа и другата. Материите са хубави на двете блузки. Поне на мен ми допадат. Та идеята ми за тези две блузки е, понеже съм ми купила от H&M ето тези дънки, отново с мечетата, и те са лилави. Отгоре са на ето такъв ластик, а отдолу кръчето, кръчолчето е ето така, леко широко, нали? Което страшно много ми харесаха. Та идеята ми е тези две блузки да можем да съчетаваме с тези дънки. Другото, което съм закупила за Никол, отново на същата тематика мечета, са две роклички. Това е първата. Тази първата, според мен, идва леко една идея по-къса и може да се носи като туника или просто отдолу да не е само с черпокашника, да е дори с някакво клинче. Също би подхождала, но клинчето, според мен, ако бъде изчистено, ще бъде по-добрия вариант. След това идва ето тази втора рокличка. Никол и двете страшно много си ги хареса. Влюбена е в тях с ето това тюлче. Другото, което поръчах за нея на същата тематика и когато го видях, просто си казах, трябва да я взема, е ето тази зимна шапка. Супер красива, с ето тези бродирани меченца. Ето как изглеждат и меченцата отзад. Страшно много ми хареса и просто нямаше как да не я поръчам тази шапка. Страшно сладка и красива е за мен. Другото, което поръчах, са бански. Сега ще ви ги покажа. Това е за Николчето с сладолет, ягодка и диня. Това е, да кажем, наметка или пончо, всеки го казва различно, за отгоре да се намята, нали, върху банския. И разбира се, със същата шарка съм поръчала и бански. Той беше комплект горно и долно и ето тази тюлена поличка, която, нали, е само тюлчето, но мисля, че ще е страхотна малката принцеса. Другото, което поръчах, са Другото, което ви поръчах, е ето също още една такава рокличка пончо наметка, който както иска да го казва, черна, защото съм поръчала за себе си и за нея по един еднакъв цял бански с ето тази красива бяла роза и си мисля, че ще е много доволна, защото понякога ми пита, мамо, ти дадена блуза от нейните или дадена рокля, дали я имам? Та ето сега мама и дъщеря ще бъдат еднакви. Другото, което поръчах, са ето тези чехли. Аз по принцип нося 37 номер, но тези съм ги поръчала в 39, защото отговарят на 37 номер с 24 см стелка. Пробвала съм ги, стават ми. Надявам се поне до плажа и за прибирането да издържат. Не са кой знае какво, но все пак, пак казвам, искрено се надявам да могат да издържат от плажа до вкъщи. Така че да, това са тези чехли и си поръчах едни домашни пантофи, разбира се, на тематиката на Никол. Супер сладички са за мен, супер мекички. Така, поръчала съм ги в размер 39-40, защото пак казвам, това отговаря на моят размер, който аз нося и мисля, че са супер сладички и красиви. Много ми харесаха и нямаше просто как да не си ги поръчам. Та, ако нещо сте си харесали, просто проверете в Шин, дали все още го има налично. Съвета ми, ако ще поръчвате обувки, пантофи за вас и така нататък, просто на самия номер отдолу гледайте колко сантиметра е самата стелка и няма как просто да объркате при поръчката. Така че ако нещо ви е харесало, пак казвам, вижте дали има налично в Шейн. Пожелавам ви хубав и успешен ден!